въпросния ВИК проект. Между другото, към него имаме много забележки към начина, по който се възстановява инфраструктурата. Непрекъснато сме в, мога да кажа, спор и диалог с ВИК за начина, по който се възстановява, но тази борба между нас ще продължи, докато не видим добър краен резултат. И пак казвам, наясно сме с всички така неудобства, които ще изпитаме през този ремонт, но аз вярвам, че на крайния резултат ще бъде добър.